каза не издържам вече тук. Кой е накара те да мислиш, че пак ще може да си идваш, хей така, но не сега. Дните ми минаваха без време, за момент си мислех да те спра, но сега... Здравейте, ние сме една млада група, която пробивате първа с първото си парче за тази година, което се казва Защо. Славчо, Илян, Наско, Иван, Киро. Ние сме в града на Винкела, Перник, в едно огромно хале. Все сме виждали снимки, виждали сме, но това нищо не прилича. Най-интересното е, че ние точно това се чудиме. Колко ли сигурно ще присъстваме 2 секунди в този клип, защото главната роля е на Асен. Те са големи пичори си. Аз много ги обичам. Само дето умрях от студ, докато снимах този клип. И ме хранят с сухари. И ме карат да пея. Ами защото? Просто защото са ми приятели. Аз за приятели съм готов да правя всичко. С Асен те се познават от сравнително почти 20 на години групата, а пък аз се познавам От едни 40 на години. Не са чак толкова много, но трябва да ги смятам на около 30. Нали сме млада група, бе? Какви са тия години, дет ги навъртяхте сега? Да, от родилния. И с ученици сме, на един чин сме седяли, половината глупости сме ги извършили заедно, така че много отдавна и когато дойдохме, наистина, когато се спряхме на идеята, че за този клип ни трябва рокер, който да кара из пътищата и да си мисли точно това, което му се случило преди малко. Не всички единодушно казахме, че Асен е най-добрият вариант. Много е сложно да се върви и да се пее. Едновременно е много трудно. Докато снимахме тези неща, се замислих малко за американските колеги, които не само, че играят и пеят, ами танцуват и пеят и играят. Това са някакви извънземни хора. Мен ми беше много трудно. Асен, да не ми се сърдиш, но Асен обича и да пее, обича и да кара мотор. Това в клипа е неговия мотор. Не, въобще не съм искал да пея, просто Наско ми се обади, караше мотора, прибери се баба. Следващия въпрос беше пееш ли? Аз как много добре знаеш как мога да пея и това нещо. Хората отдавна спят. В 1 часа и 5 приключихме снимките на клип.